Здравейте, приятели! Аз съм Билянът Маджо, в част от екипа на ForSalesBG и както знаете, правя различни видео ревюта на всякаква техника. Днес съм ви подготвил нещо малко и много функционално, което за всички шофьори би било полезно. Става въпрос именно за този трансмитер, който има много полезни и различни функции. Една от тях и най-полезната за мен е Bluetooth свързаността, а именно, че може да пускате музика от вашия телефон и да свири в цялата кола, да се чува в цялата кола аудиото. Нещо, което по-старите модели коли нямат, вече може да си го набавите по този начин. Също така има USB портове, има вход за SD карта, може да правите много различни неща, вече от вас зависи какво желаете. Преди да ви покажа по-близък план на самия трансмитер, на неговия дизайн и на това как работи, ще отделя малко време, за да ви споделя нещо, което мен лично ме притеснява. Става въпрос за репликите на трансмитерите, които предлагаме. Много хора по сайтовете за обяви и други онлайн магазини предлагат реплики на нашите модели, в което няма лошо, разбира се, но имайте предвид, че качеството е занижено, ще се чува пръщене, може да се щупи по-бързо, няма да има гаранция, рекламация и такива неща, докато при нас това не е така. Ние предлагаме оригинална стока, разбира се, имаме си наш сервис, имаме си гаранционни условия, които си покриваме и не се скриваме. Смятам, че за всеки един клиент това е важно, тъй че може да ни имате доверие и да сте сигурни, че нашите продукти са оригинални. Това беше набързо съобщението, което искам да ви кажа. Сега искам да ви покажа по-близо един кадър, да видите за какво става въпрос. След това ще ви покажа как се свързва самия трансмитер и какво е качеството на звука. Ето вече имаме по-близък план на самото устройство. Предлагам да го отворим, за да ви покажа какво включва комплекта. Нека да го извадим. От задната страна има две неща. Дистанционно, което е много полезно. Нека да го погледнем по-отблизо. Има ето тази пластина, махате я и дистанционното работи без допълнителна батерия. Има много готини функции. Освен тук, където може да смените честотата, която трябва да свържете вашето радио в колата с трансмитера, може да сменяте различни песни да спирате, може да променяте звука и различните режими. И най-готиното ето тези две неща, Folder минус и Folder плюс. Ако сте на дълъг път и пускате музика от флашка, може да сменяте различни папки и може да си направите различни стилове, да кажем чалга, хаус, денс, рап, диско и така нататък. Може да прехвърляте различни папки, което е много полезно, и разбира се да избирате определен номер песен. Другото нещо много полезно е ето този 3,5 мм кабел, който може да свържете някое устройство с трансмитера и да пускате музика по този начин. Лично аз сега тази функция ще ви покажа. Нека да извадим и трансмитера. Виждате, има два входа за USB, тук различен режим, тук увеличавате или спирате и с тези два бутона сменяте песни. Ето от тук има опция, виждате микрофон, а ето от тук са 3,5 мм жак и слота за SD карта. Сега ще ви покажа този вариант на пускане, тъй като аз не съм в кола, съм в студио. Ще вкарам в ето тази пригодена запалка. Виждате как се пуска и ни казва, че трябва да свържим нашето радио на честота 88.0 и че няма свързано Bluetooth устройство. Сега ще ви покажа как става свързаността. Имам Bluetooth колона, която има FM радио. Направил съм видео ревю на нея, може да го видите, много е готино. Избирам още един път 88.0 е избрано. Мисля, че тук така беше, нали така? Да. След което ще ви покажа свързаността с кабел. Ето тук в порта вкарам едната част така до край. След което другата ще вкарам в устройство, което желая да свири, да кажем ето този таблет. Свързани сме с 3,5 мм кабел и сега пускаме музика, ще увелича. Само момент. Нека да пуснем някоя песен, която е по-бърза. Чувате как хубаво се чува, без пръщене, без нищо. Искам пиво чешко, шведско кметство, всички цакат са да кажа нещо.
Като цяло, чувате колко добре работи, може да говорите през него, да приемате обаждания, може да правите различни неща, може да правите много-много неща, може да вкарате да слушате от флашка, което не всяка кола и не всяко радио го има. За повече такива видеоревюта може да се абонирате за нашия YouTube канал, качваме все по-редовно всякакви видеа на всякаква техника, смарт часовници, смарт гривни, други автоаксесуари, като видеорегистратори, тонколони, наистина много-много неща. Абонирайте се, няма да сгрешите. Също така може да харесате нашия Facebook страница, там качваме различни статии, новини, събития, всичко свързано със света на технологиите. Ако желаете да закупите ето такъв трансмитър, може да го направите от нашия сайт, като разбира се линк ще бъде оставен в описанието отдолу. Това бях аз, Билян Атманджов, беше ми приятно.